Победихте в този матч. Как се чувстваш? Щастлив съм, чувствам се добре от победата. Кара много важен гол. Да, беше важно за мен да отбележа и съм щастлив, че го направих днес. Имате още един матч. Какво очакваш от срещата? Очаквам да победим. Ние сме Левски и трябва винаги да побеждаваме. Какво ще кажеш за шампионата? Лудогорец вече с доста точки пред вас. Да, така е. Истината е, че те имат и по-лесни мачове, но ние сме Левски и ще се борим до края. Ще опитаме. След загубата от Лудогорец, промени ли се нещо в отбора? Да, не беше приятно, но бе преди три кръга. Сега побеждаваме отново. Показваме добра игра, което е много добре. Ще продължим да се борим.